Здравейте! В днешния материал ще разгледаме темата за съревнованието и нездравата конкуренция, как да се справим, когато изпадаме в подобни ситуации, в ситуации на завист и ревност, плагиатство и присвояване, когато изпадаме в ситуации свързани с противопоставяне от конкретни лица, обсесии, следене, власт, контрол, дефамация. Ще разгледаме темата за конкуренцията и съответно как можем да решим кармата си в конкретна ситуация, особено когато някой сам ни се явява като опонент, без да е бил предизвикан директно от нас. Ще говорим за това как да се справим с скритата нездрава конкуренция и когато също така имаме казуси с директен опонент. И в края на този материал ще направим лечебна, освобождаваща от психически обвързаности практика. Психически обвързаности, свързани с конкретен човек, лице, наши опоненти, конкуренти, дадено място или обстоятелство, спомен, преживяване, които се явяват като някакъв вид обремененост, товар, пристрастяване, които ни влияят по негативен начин. Завистта и ревността са две много негативни чувства. Обикновено завистта се свързва с това да искаме това, което притежава някой друг. Докато ревността можем да я свържем с това да се чувстваме заплашени под някаква форма, авторитетът ни, позицията ни. Страхуваме се да не ги изгубим заради някой друг, който виждаме като по-силен опонент от нас, който би могъл да ни отнеме нещо. И двете чувства са еднакво негативни, деструктивни и понякога доста дестабилизиращи. Нездравата конкуренция може да е на лице, когато имаме открит спор, конфликт, казус с даден човек или е възможно да бъде в една по-прикрита форма, когато някой тайно се съревновава с нас или ние с него. Говорим за нездрава конкуренция, когато на лице имаме някаква форма на манипулация, нечестност, маскираност и други. Причините за това могат да са свързани с стара карма, настоящи изпитания и уроци, които имаме да усвоим. В случаите, когато имаме казус с човек, който изпитва завист и ревност към нас, нуждата да се състезава, да се бори за по-добра позиция, повече внимание от нас, това би могло да говори за наличие на някаква вътрешна несигурност у него, липсата на самочувствие, вътрешни страхове и противоречия и всякакви други негативни състояния. Човек, чието его се чувства предизвикано от чуждите успехи или в случая от нашите успехи, умения, способности, таланти, капацитет, знания и възможности. Много често хората, предизвикани от нас, прибягват до това да ни поддържават по някакъв начин или да се стремят да постигнат конкретно ниво на успех, сходно с нашето, да ни копират, имитират или да правят нещо подобно на нас, стремейки се да изпъкнат с подобни характеристики, сходни идеи, да се възползват, облагодетелстват много често от труда ни, от успехът ни под някаква форма. Това е един погрешен модел за привличане на вниманието, за търсене на някаква форма на престиж, власт, влияние, придобиване на успех, популярност за сметка на чужди заслуги, не на техните собствени, съответно таланти, възможности, капацитет. Това е така, тъй като те тръгват с една неправилна мотивация, с нечисти намерения, обикновено в състояние на хаос, безредие в ума си, изпълнени с гневни мисли, негативни емоции, неудовлетворение. Също така възможно е да е свързано с нехаресване на себе си, те самите да се чувстват неуспешни на някакво ниво или да са в състояние на недостатъчност. Всичко това е свързано с фалшивото его или следването на едни по-нарцистични модели на поведение, на проявление на характера им, породено от желанието да контролират, да манипулират, да се състезават с другите по не до там здрав начин, тъй като те се намират в илюзия, заблуда, не познават или не разбират достатъчно потенциала си, не са работили достатъчно със себе си,
не съумяват да проявяват своята автентичност, да бъдат достатъчно искрени, откровени пред себе си или пред другите. Обикновено този тип наши опоненти или когато имаме такъв тип опоненти, те излъчват един по-фасаден образ със своята маскираност, прикритост. Обикновено се опитват да изглеждат много уверени, сигурни, но това не е така, тъй като зад тази фасада се крият страховете им, чувство за малоценност, някаква форма на нещастие, нерадостност, страх да чуят и осъзнаят истината със себе си, да приемат слабостите си или това, по което имат да работят, да надграждат характера си. Обикновено, когато не успяваме да бъдем автентични, честни, искрени, истини, неподправени, тогава се намираме извън своя вътрешен център. Връзката с божествената ни по-висша природа, като божествени създания е нарушена. Връзката с висшата ни душа, висшият ни аз е по-слаба, тъй като вибрираме на по-ниски честоти. Обикновено човек, който се намира в състояние на гняв, раздразнителност, нервност, завист, ревност, с постоянната нужда да се доказва, да изпъква, да се домогва до някаква позиция, власт, да манипулира хората, домогвайки се до нещо или някого, обикновено има преактивирани долни чакрени центрове, по-нишите енергийни центрове, по-ниско разположените, като слънчев сплит, полова чакра, са силно преактивирани и съответно висшите енергийни центрове, като сърдечна чакра, аджна чакра или чакра на третото око, коронна чакра, са по-слабо активни с много блокажи, ограничения, безмирия, които блокират свободното протичане на чистата духовна прана или енергия, която си осигуряваме чрез слънцето, въздуха. Тези блокажи възможно е да предизвикват дискомфорт, болка или неразположение в тялото на физическо ниво. Също така при наличието на вътрешни блокажи това може да се яви като пречка за усвояването и приемането на чистата божествена енергия от по-високо вибрационните енергийни честоти, като енергията на безусловната любов, на мира, на единството. Обикновено при такива хора или когато ние самите пребиваваме на по-ниски честоти, връзката с Бог, с духовните ни водачи, с висшият ни аз е нарушена, по-слаба или тотално не я усещаме, тъй като се намираме в състояние на несигурност, изпитваме страхове, вибрираме на честота на недостатъчност, нямане, недостиг на нещо, а всъщност това е една илюзия и заблуда. Тъй като сме извън сърдечността, намираме се в егото и сме в тотален дисбаланс. Когато сърцата ни са затворени, сетивата ни са затворени и ограничени поради вътрешните ни несигурност, безмирия, конфликти, безпокойства, страхове. Всичко това ни прави да не бъдем проводими за енергиите с по-високи вибрации и съответно по този начин не успяваме да ги усвояваме и да получаваме божествена подкрепа, да усещаме в себе си своята вътрешна сигурност, вяра, поради блокираната връзка с висшият ни аз. Нашата стабилност идва, когато съзнаем, че сами по себе си сме уникални. Нямаме нуждата да се състезаваме по един нездрав начин с другите, тъй като всеки от нас има своето предназначение и мисия, път и служене тук на земята. Вътрешната ни устойчивост ще дойде от нас самите в момента, в който приемем себе си, работим по слабостите си, по нещата, които не ни харесват, усъвършенстваме силните си страни, развиваме потенциала си и търсим начини за себепознаване, разгръщане, развитие, чрез развитие на талантите ни, влеченията ни, интересите ни в конкретни области. Всичко това ще ни помогне да осъзнаем потенциала си и на това на колко много сме способни. Всеки, абсолютно всеки, притежава вътрешно богатство. Има своите дарби, капацитет, достатъчно е да ги развива. Истинското богатство идва отвътре, от нас самите. От това да сме автентични,
а не когато си сложим маската или прибегнем до манипулация и изграждане на самочувствие на базата на това какво можем да вземем и да получим отвън или кой можем да получим, за сметка на ощетяването на някой друг и съответно подвеждането на други хора, търсейки признание, например, от тях, поставяйки ги в някаква илюзия, заблуда, домогвайки се до успех по не до там честен начин. Това води до създаването на много негативна карма по честност и немамене като една от висшите добродетели. Обикновено, когато манипулираме, лъжем за успеха си, присвояваме чужди идеи, чужд интелектуален труд, не цитирайки автора, идеята, концепцията или това, което представяме, това може да доведе до създаването на много негативна карма, свързана с материални трудности, да има едно по-материално изражение, което да е свързано с материални загуби, материални щети, също може да доведе до физически неразположения и поражения върху здравето ни на най-различни нива. За да не изпадаме в подобни ситуации, да избегнем нездравата, нелоялна конкуренция, трябва да престанем да предизвикваме другите по негативен начин, ако имаме такива склонности. Незабавно трябва да спрем всякаква форма на манипулация, облагодетелстване за сметка на чуждите успехи, да престанем да лъжим и да спрем да подвеждаме другите, да не създаваме илюзии, да не вкарваме другите в илюзия, да не ги поставяме в такива ситуации, за да не бъдем подвеждани самите ние, да не затъваме в все по-голяма илюзия, неяснота, объркване и съответно да не бъдем манипулирани от другите. По карма и златно правило е добре да правим така, че да подкрепяме другите в успехите им, в тяхното развитие, да ги насърчаваме, мотивираме да имат вътрешната вяра, да бъдат автентични, искрени, оригинални, честни, да приемат слабостите си, грешките си, да продължават с постоянство, усърдност, дисциплина, да напредват по пътя на своите себереализации. Хора, които обикновено не работят по себепознаването си, използването на истинските им ресурси, развиването на потенциала им, талантите им, обикновено избират по-лесния път до успеха, но в дългосрочна перспектива това ще им донесе много страдания, повтарянето на едни и същи кармични цикли, до тогава, докато не научат своите уроци. Обикновено, когато нямаме мотивацията да работим по себе си и прибягваме до по-нечестни или по-лесни начини, добирайки се до успех, престиж, влияние, имаме да осъзнаем своите вътрешни несигурности, слабости, страхове, защо правим това. Добре е да осъзнаем всичко това, което е дълбоко скрито в нас, като страха от това да бъдем отхвърлени. Именно този страх провокира нуждата за манипулация, склонността да се състезаваме, да присвояваме понякога чуждото или да избираме по-лесния път за осъществяването на успеха си. А рано или късно добре да осъзнаем, че това в даден момент ще ни изтощи. Същото важи и за тези, които се явяват наши опоненти, дори и скрити конкуренти, присвоявайки от някой друг или от нас постоянното съревнование и опити да бъдат като нас или като някой друг. Това е една голяма илюзия, която ще доведе до неизмерими много негативни последствия за духовния и личностен път, на който и да е, тъй като няма да е възможно осъществяването на истинското ни предназначение, това, за което сме дошли наистина тук на Земята, това, което ще ни помогне да израснем и да напреднем духовно в своята еволюция. Когато не следваме собствения си път, не развиваме потенциала си, не се фокусираме върху себе си и възможностите си, а фокусът ни е непрекъснато върху някой друг, т.е. човекът, с който се състезаваме, тогава губим толкова много. Опитваме се да бъдем сякаш в нечия чужда роля, живеем чужд живот или чужда съдба и мисия, а не нашата собствена. Всичко това е заради невежеството. Доста често и илюзията, драмата, нарушената вътрешна увереност, нарушената интуиция, фалшивото его, нарушената връзка с Бог, висшата душа, висшият ни аз, по-високите божествени нива на съзнанието и това, че се намираме извън духа, когато сме потънали в материалната илюзия и в нас преобладават едни по-настървени понякога хищнически енергии,
енергии като недостиг, алчност, манипулация, жаждата за влияние, престиж. По-силно активен е рептилният ни мозък, амигдалата и неосъзнатите ни страхове, които ни разбалансират и карат да бъдем в постоянен режим на оцеляване, плячкосване, домогване до нещо или някой. И всичко това, защото не познаваме достатъчно себе си. Имаме много вътрешни негативни програми и вярвания за неуспех. Не работим със себе си и съответно не развиваме пълния си потенциал. Но знайте, че никой не може да отнеме успеха ви. Никой не може да отнеме успеха ни. Талантите ни, когато даваме към другите по правилен начин. Когато сме в реципрочен баланс между даването и получаването. И се проявяваме със своята автентичност, креативност, оригиналност. Правим необходимото, независимо колко време ще ни отнеме с дисциплина, усърдност, последователност, отговорност, осъзнатост, верни на себе си, следвайки собствения си път, а не този на някой друг, или на фалшиви авторитети, когато се водим от фалшиви модели за поддържание. Когато даваме най-доброто от себе си, дори да ни е трудно понякога, не бива да спираме. Завършвайте винаги нещата до край, не се отказвайте, повтаряйте, ако е необходимо повече пъти дадено нещо, дори и да допускате грешки, накрая ще се справите. Неизбежно е, когато сте себе си, така посявате добрата карма. Когато сте добрия пример за другите, когато ги мотивирате, вдъхновявате по правилен начин, чрез вашето упорство, постоянство, волята ви, собствения ви успех. Как да се справим с конкурентите? Първото важно нещо е да не реагирате. Не отговаряйте на противниците ви. Опитайте се да не реагирате на опонентите си. Освен в случаите, разбира се, на някаква директна, по-сериозна форма на заплаха. Като хора, които са обсебени от успеха ви и които ви провокират по доста по-негативен начин с съответно непредвидими последствия. Тогава е нормално да се защитите както подобава, но като цяло пазете вътрешния си мир и вяра. Не влизайте в драмата на другите, не се гневете, не се разколебавайте, вярвайте си. Фокусирайте се върху работата, служенето, целите ви, така ще успеете. Този успех е ваш и никой не може да ви го отнеме. Фокусирайте се върху себе си, развивайте потенциала си, учете се, образовайте се. Инвестирайте в личностно развитие в кариерата и това, което ви харесва, което ви влече. Намерете правилните знания и практики за вас, това с което резонирате. Работете по самочувствието си, освобождавайте се от вътрешния шум, като развивате ресурсите и уменията си. Това ще ви донесе удовлетворение и признание. И се пазете от всякакви фалшиви гуру, фалшиви ментори и авторитети без реални духовни знания и опит зад гърба си. Хора, които не са практикували в духовни школи или групи, които парадират обикновено с неща взети от тук от там, които имат един по-еклектичен стил на изразяване, които копират всякакви неща онлайн и ги представят като свои. Работете с интуицията си, обогатявайте се с духовни знания и практики, които са ценни, стойностни, за да се научите да пресявате нисковибрационните знания и хора, за да не попадате в илюзия. Как още да се справим с конкуренцията, с нездравата конкуренция? Не стойте в гнева, с самосъжалението, отчаянието, безпокойството. Няма смисъл. Винаги ще има задкулисни хора, хейтъри, преследвачи или обсебени от успеха ни хора. Оставете ги на тях самите. Те са изгубени, тъй като не усещат или не разбират връзката с висшия си аз. Далеч са от Бог, центърът на сърдечността, центърът на висшата интуиция, чрез които се учим, изпитваме и получаваме любов, познания и развиваме своята вътрешна интелигентност и мъдрост. При тях са по-слабо активни, тъй като те пребивават в егото си, страховете, разочарованията, имат склонността да прожектират своите неуспехи и драми, страдания върху другите, тъй като те не са ги отработили и освободили и не знаят как да продължат напред.
Затова ни атакуват понякога, конкурират се с нас по не до там честен начин, тъй като са в режим на оцеляване, на справяне с самите себе си. Те се намират в травмата, страданието, илюзията, тъмнината, не виждат собствената си светлина, не се харесват истински, затова нахлузват маската, фасадата, но и те имат своето страдание и уроци, които имат да научат. Всеки е бил в подобна ситуация, но винаги има начин да променим това. Нашите опоненти и ние самите имаме да израснем, да се освободим от негативните си вярвания и програми за неуспех, да осъзнаем истинската си същност през любовта, не през егото, да се научим на постоянство и търпение с правилното даване и служене към света, идващи от собствения ни опит, знания и мъдрост с надграждането на характера ни. Когато сме честни пред себе си, когато вземем решение да работим с желание и постоянство по истинските си проблеми и нужди, дори да не разбираме всичко, да не виждаме, че имаме неосъзнати страхове и травми, всичко ще се освободи и ще започне да се изчиства. От момента, в който започнем да работим върху себевладеенето си, вътрешния си мир, правим практики за освобождение от негативните емоции, правим повече физическа активност, физически движения, като спорт, например, и други практики, които ни помагат да освободим стреса и вътрешния си шум и всякакви друг вид качествени практики, съответно, които са подходящи по себеразвитие и оцелостяване. Добре е да търсим винаги начини да имаме принос към света, който идва от нашите собствени умения, таланти, капацитет и способности. Нещо друго, което е важно, с което бихме могли да изчистим, да неутрализираме негативната си карма, свързана с нездравата конкуренция, е да не омаловажаваме другите, да не обезценяваме успехите им. Също така, тъй като това ще ни помогне, съответно ще създаде добрата карма, нашите собствени успехи да не биват постоянно критикувани или омаловажавани. Опитайте се да не сте високомерни, дори когато ви предизвикват по негативен начин. Не говорете зад гърба на другите. Въздържите се от всякакви форми на клюки, злословие. Фокусирайте се върху себе си и как можете да се подобрите, да се развивате вашите интереси, възможности и всичко, което би ви извело към по-големи постижения. Добра карма е да подкрепите някой друг, да го подпомогнете за успеха му. Опитайте се да не реагирате, когато ви предизвикват или се чувствате в позиция да се конкурирате, да се доказвате. Няма смисъл. Губите единствено вие, тъй като излизате от пътя си, от вашия център. Така протаквате и отлагате големия си успех. Затова въздържите се от всякакви негативни мнения, критика, уронване на имиджа на други хора. Не разпространявайте лъжи, полуистини, полулъжи, дезинформация, непроверени неща. Не подвеждайте и пазете другите да не попадат в илюзия. Не ги въвличайте в илюзия с манипулация, маскираност, нечестност, неискреност. Също така, пазете се от плагиатство. Не го правете, за да не го правят и с вас. И винаги подкрепяйте другите. Да се развиват, да се подобряват, да вярват повече в себе си. Помагайте им да бъдат автентични и ги подкрепяйте в успехите им. За да не реагирате на хората, които ви опонират, научете се да работите върху вашата непривързаност. Тренирайте ума си да не им реагирате, колкото и да ви предизвикват. Не попадайте в капана на драмата им. Това е тяхната илюзия. Не влизайте там. Тяхната сила всъщност не е никаква сила, тъй като идва от фасадата, от това, което успеят да покажат и да вземат, да присвоят чрез манипулация, лъжа, някаква форма на нечестност или измама. Но това не идва от вътрешната им увереност, от вътрешната им вяра. Нея няма. Те са далеч от Бог, далеч са, тъй като са потънали в материалното, в консуматорството, в материалната илюзия, в обвивката, в опаковката. Но това реално няма съдържание отвътре, тъй като няма какво да предложат, тъй като избират лесния път. Вътре в тях обикновено е несигурно, неспокойно, бедно, тъжно, но това също е илюзия, тъй като те не ценят истинската си същност, не я разбират, не осъзнават истинската си стойност, тази, която идва от божествената им природа.
Нещо друго, което можете да направите, е да благодарите с чиста усмивка на вашите опоненти, конкуренти, на всякакви завистници или хейтъри, за това, че ви помагат да останете във вашия вътрешен център. Можете да гледате на тях като на тест, да запазите своя мир, да останете фокусирани върху вашите дела, да не реагирате. Опонентите ни също се явяват като вид урок и понякога проверка за нашата стабилност и устойчивост. Ако успеете изобщо да не им реагирате, ако успявате да не им реагирате, благодарете и на себе си за израстването ви, за това, че сте стигнали до тук, където се намирате в момента и продължавате да вървите все по-напред по пътя на успеха ви. В следващите минути ви предлагам да направим заедно лечебна, освобождаваща практика за прекъсване на психически обвързаности с хора, които ни се противопоставят, с които имаме предизвикателства, които търсят начин да ни сломят или уязвят, да присвоят нещо наше или просто търсещи провокация и внимание по негативен начин. Дори да нямате конкретен повод в момента, практиката ще ви послужи да се прекъснете и освободите от всякакви нездрави взаимодействия около вас. Психическите обвързаности са изградени от негативни мисловни форми и емоции, по които се предава негативна информация, която обременява енергийните ни центрове в тялото, кара ни да се чувстваме зле. Усещането е под формата на напрежение, болка, натиск, натрапчиви мисли и всякакви неприятни чувства. Сега, ако имате готовност, настанете се в удобна за вас позиция. Притихнете, притворете очи. Представете си, че се намирате на тихо и спокойно място. Може да е ваше любимо място. Представете си, че цялото пространство край вас е изпълнено със сияйна, божествена, любяща светлина. Светлина, която ви пази и закриля. Всичко е наред. Можете да докоснете сърцето си с лявата ръка, да си припомните щастливо събитие, да изпитате радост, щастие, благодарност, благост. Дишайте бавно и спокойно. Можете на всяко вдишване и издишване да задържите дъха си за няколко секунди. Това ще ви успокои, ще нормализира дишането ви, ако по-настоящем изпитвате някакво безпокойство. Сега си представете даден човек, с когото имате изпитания по-настоящем. Или, ако имате изпитания с повече хора, представете си всички тези хора пред вас. Представете си как цялото пространство между вас и тези хора се изпълва с божествена, любяща светлина. Можете да визуализирате златно-розова, любяща светлина
и ангелско присъствие, които изпълват цялото пространство между вас и тези хора или този човек. Сега си представете как човекът пред вас или хората пред вас се успокояват, как получават мир и се изпълват с любяща доброта. Вие също се успокоявате, изпитвате мир. Цялото ви същество се изпълва с мир и любяща доброта. Всички вие заедно се смирявате. Опитайте се сега да се простите с този човек или тези хора, които се намират пред вас. Освободете всяко напрежение и всякакви неприятни гневни чувства. Кажете на човека пред вас или на хората пред вас в пълно спокойствие, им кажете как ви карат да се чувствате. Кажете им го спокойно, с мир. Можете да им кажете: това, което правиш, или това, което направи, това, което правите, ме наранява. Караме да се чувствам зле. Вашите постъпки ме карат да се чувствам зле, нараняват ме. Кажете им спокойно всичко онова, което чувствате. Сега кажете на този човек или на тези хора пред вас. Кажете им, че им прощавате. Прощавам ти. Прощавам ви. Простете им, тъй като не искате това да има власт над вас, да пречи на вътрешният ви мир. Освободете всички тези негативни чувства. Кажете им отново: прощавам ти. Прощавам ви. Прощавам ти. Разбирам твоята болка. Прощавам ви. Разбирам вашата болка. И аз съм бил там. Моля те, прости ми и ти. Моля ви, простете ми и вие, ако и аз съм ви наранил, дори неосъзнато. Нека да се помирим. Нека да се освободим едни от други. Да се освободим от този товар. Сега си представете как освобождавате от себе си всяка болка и страдание, всякакви неприятни чувства на завист, ревност, гняв, разочарование, страхове, противопоставяне, конфликти. Освободете всичко това. Излейте го като една чаша, която се излива. Излейте го с благодарност в божествената светлина пред вас. Освободете всичко това, всяко напрежение, всяко негативно чувство на болка, обида,
всякакви негативни мисли и емоции. Освободете ги, излейте ги. Не задържите нищо. Освободете ги в Божествената светлина. Вижте как всичко това се освобождава и стопява в Божествената светлина. Кажете отново: прощавам, прощавам, прощавам. Освобождавам целият този товар, цялата тази болка, всяко страдание, всяко негодувание, всеки гняв, всяко разочарование. Освобождавам всичко това. Вижте как този товар пада от вас. Освободете го, не задържите нищо. Продължавайте да освобождавате. Пуснете всичко. Вижте как целият този товар пада от вас и се стопява в Божествената светлина. Можете да кажете: с Божията любов и мир в сърцето ми, аз прощавам на всички всичко, включително и на себе си. Прощавам си, прощавам си. Прощавам си за всички задържани негативни чувства в себе си. Прощавам си за всяка негативна реакция, за всяко негативно преживяване. Прощавам си за всяка болка, обида, огорчение, противопоставяне с другите. Прощавам си за всички грешки, заблуждения и неправилни избори и постъпки. Аз съм опростен. Аз съм свободен. Аз владея положението. Аз съм в мир и в баланс. Аз изпълвам себе си със светлина, мир, вътрешна сила и любов. Всичко е наред. Животът ми е изпълнен с мир, любов, удовлетворение. Вижте отново себе си и всички тези хора или даден човек, как изпитвате мир и облегчение. Всички си прощавате едни на други. Всички сте спокойни, удовлетворени, олекотени, изпълнени с мир. Вижте сега как тези хора бавно си тръгват с мир и божествена светлина, която ги съпровожда. Всичко е наред. Мирът е с вас, мирът е с тях, мирът е с всички. Така да бъде, така да бъде, така да бъде. Можете да отворите очи. Повторете тази практика в няколко последователни дни или до тогава, докато не почувствате облегчение. Желая ви успех!